лютия хот-дог. За да ви се! Джейми, кажи как е? Вчерашния хот-дог. Вчерашния беше по-нелючив, по-нелючив вкус. Дори тук и прекалили са с лютеницата, с майонезата. Мамка. Тук чако качиха и ти защото го бачих на този, който каза, че го качих. Фак. Значи него ще го убия първо. Дай, Джеймяш! Моето има ли? Имаш ли вода? Не. Виж, вали дъжд. Ай, локвичката. Да! Фак! Хубаво ли е? Кажа ли ще правиш мене? На мене сложи палче! Като дракон става това. Като Батман съм е. Ще говорим. Ще говорим. Майка му леба. О, майка му. Намериш война. Намериш война. Да, си ли? Това е мязо на яйца. Нямаше вече. Задъхан съм. Гаш мъж. Чакай. Като Батман е, бе. Скъртеш си си ръкова та-та-та-та-та-та-та-та. Запред така. Ето така спред, държа. Аз съм Батман. Имах една коя здесь поправи, имам ти кърчеш зет. Та-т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 а. Дай спътка. Дай спътка. Майка му. Насрах се, не мога повече. Ето тук капи. Изкача капката. Не мога. Джим, след вечерта ще тагна с Веско. Не, ще заберем. И Джим, разкажи на твоите приятели как е хот-дога. Ако изключим вътрешните изгаряния, които получават ти, и вечерта газовете, които се оформят, там няма проблем, малко сърцето мърчи с бележите да общи сгоди. Там малко ще фани темно отвътре. Това няма проблем, брат, не имаме. Ама ходъка си уникален, ако този не беше сложил, не беше накарал човека да сложи люто. Майка му. Ох, чута нямаме тенис, да се очерпя с още един. Не. Значи това е, дами и господа, ladies and gentlemen и Тошко. Къде е Тошко? Не говоря за Тошко, принцип. Да, него ще тайне в клипа. Да. Паленки, Тихо е! Китаец! Те бабки е стена.
То е пълно е. Честнат. Или Мария, както каза, той е... какво каза? Орех! Ти си лешник. Да, аз поне Си давам... фасул! Аз поне давам шоколада, не щастни. Лешника дава шоколад. Моля ви се, този човек е адски прост. Лешника дава шоколад. Това е трагична истина. Трагична истина, века. Този наистина е добре психото. Ще си ме снимал прекалити репортажа. Или си го? И що обаче на агентите? На кой? Абе, аз ще ти кажа Церо, я бега. А Церо да ми ядат уредбата. Бах ти много е. Те такъв издадаха фалшиви тонкони, аз си го купих и им треба майта. Аз прекалити репортажа. Бати го ведат. Вие момчета ще видиш и двата репортажа в YouTube. Аз даже ще пратя лик. Не, благодаря. Шо? Господин Дели е събрал лайк. И все пак спри сега си снимал бруталната България. България. Толкова си е добра, че направо... Нищо не може да се намери тук. Каквото и дърво. Освен горе, хот-дог. Да. Хубавия с чилито, брече. Да речем. Ето виж водичка. Натурална. Ето това е истинския гей. Ще доближа малко да го видите. Ето виждате къде е педал. Гей, наебали, педерас. Не потъпай, майка ти. Добре. Не, нищо. Айде, нищо. Нищо не съм кал. Нищо не съм кал. А какво е, Супол. Тъбавка съм джията. Бричет. Вечерта ще се видиш. И пък тя ме репортажа.